Здравейте, уважаеми приятели! Искам само да ви съобщам, че поради незнайни причини профилът ми в VBOX Доктора 29 не съществува вече. Направих си нов, но обаче някакъв проблем имам. Да не се мъча и да нямам проблеми, вече може да гледате моите клипове в Книжа разнообразие и в моя профил Тихомир Николски във Facebook. Но обаче няма да ги публикувам в VBOX, а в YouTube. Там по-бързо се качват клиповете, по-бързо става. Ще бъдат споделени веднага в Книжа разнообразие, зависи на каква тематика съм. Но обаче вече там може да гледате клиповете, YouTube. Разбира се, и в клиповете за Penny Market, там може да ги гледате, след като аз, разбира се, ги запиша. Веднага ще бъдат публикувани в моя дневник, в Книжа разнообразие, така че само искам да кажа, че вече няма да бъде в VBOX, приключен да работя с VBOX от днес, за да нямам проблеми, защото вече наистина написана да нямам проблеми и по някакъв начин да се нагаждат нещата, нали, тук има клип, там няма клип и този клип, който в момента гледате, ще бъде качен в YouTube и разбира се Книжа разнообразие в моя дневник Тихомир Николски в Facebook, може и в Книжа без цензура да бъде качен, за да се знае. Това е важно съобщение да се знае. Благодаря ви, хубава вечер, успешна седмица и пазарувайте в Penny.